Музика, танц и поезия в прекрасна симбиоза. Актрисата Йоана Буковска-Давидова, пианистката Надежда Цанова, прима балерината Веса Тонова и балетистът Росен Канев наживо под звездите. В спектакъла «Жените по време на романтизма» на 12 септември от 20 часа на откритата сцена на паметник Създатели на българската държава. Ход свободен. Спектакълът се реализира с подкрепата на Министерството на културата, Община Шумен и спонсори.